Мани, кажи сега, защо е толкова важно всяка една жена да обръща внимание на целулита си и да се грижи поне веднъж в годината за неговото намаляване? Така, целулита е болестно състояние на тъканта. Това не бива да го допускаме, защото това е отрова в организма ни, целулита некрозира, това е шлака, тъкан, която трови нашите клетки. Няма нужда от това. Да, има хора, които имат заседнал начин на живот, хора, които им е по-трудно да се движат поради някакво заболяване или каквото и да било, но има вече начини как ние да поддържаме тялото си в кондиция. Това е един от начините и наистина не е болезнен, лесен, реагира тялото веднага, което автоматично означава, че без да натоварваш сърцето си, без да натоварваш ежедневието си, може да отделиш един час седмично, да дойдеш и да поддържаш тялото си в кондиция. Престъпление да не го правиш.